фотокадри уловили магията на карнавала в Рио-де-Жанейро са представени в регионална библиотека Дора Габе. Автор на снимките е добричлийката Тетяна Мирчева. Тя завършила визуални изкуства в Бирмингам. Талантливото момиче печели виза за събитието като награда от конкурс. През 2011 година посещава Рио-де-Жанейро заедно със своя баща. Впечатлени са от бразилците, града и красотата на карнавала. Най-интересното е, че в тези карнавали участват грозни и красиви, пълни и слаби, хора с увреждания, абсолютно всички хора. И те са толкова по-красиви и по-впечатляващи, защото са всички заедно, много са задружени. В експозицията под наслов Рио де Жанейро, бразилците и карнавалът, младата фотографка представя 50 фотоса, 18 от които ще бъдат продадени с благотворителна цел. Идеята беше да помогнем на едно 2-годишно момиченце, което е от Варна, чиято кутия скоро от Добрич я откраднаха. Всички постери ще бъдат продадени по 20 лева като дарение, за да помогнем на това момиченце да се осъществи това лечение в Съединените щати. Тетяна живее в Швеция, но за първи път показва постерите си в родния Добрич. Дано по някакъв начин успеем специално Добрич ли, защото в крайна краща ние и двамата сме от Добрич с дъщерем, да запознаем с атмосферата от Рио-де-Жанейро. Експозицията ще остане в регионалната библиотека до 2 март. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност, денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ, бърза реакция с мобилни екипи, монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение, инкасова дейност и персонална охрана. ФСБ. Достъпна сигурност.